на различни на територията на... Продължаваме с политическите интервюта от коларите на Народното събрание. Би трябвало там да ни очаква Виктория Василева, независим депутат, бив представител от парламентарната група на Величие. Здравейте, госпожо Василева. Добро утро. Госпожо Василева, как ще реагира вашата част от независими депутати по предложението на Продължаване на промяната Демократична България за отсрочка до втория мандат и 7 точки приоритетни закона, които да бъдат приети от Народното събрание? Първо, според мен, би трябвало да разграничим двете действия. Едното действие е гласуването на декларацията, второто действие е евентуални бъдещи преговори за съставяне на правителство. Според мен, двете неща не би трябвало да имат общо помежду си. И ще ви кажа защо. Не бих искала да коментирам искането за отлагане на връчването на втория мандат, защото в края на краищата има конституция и единствено президента е този, който може да вземе решение дали да отлага връчването на втория мандат или не, или да го връчва веднага. Но за нас е важно да отбележим, че декларацията, която предлагат колегите от Продължаваме промяната Демократична България, тя всъщност представлява набор от едни законодателни предложения, които ние считаме, че са не просто полезни и необходими за България, те са задължителни. Мога да ви дам дори един пример, нещо, което е било и моя лична кауза през годините, така наречения закон за личния фалит. Само като си представиме колко погубени съдби има заради липсата на такъв закон, да не говорим, че България е единствената страна в Европейския съюз, която няма подобен закон, това вече ни дава абсолютното морално право ние да подкрепим всички тези законодателни инициативи. Разбирам, че от нашите гласове едва ли зависи дали тази законодателна програма ще стане факт в 50-то Народно събрание, но така ли, че според нас гласуването е изявяване на позиция. И нашата позиция е, че тези законодателни инициативи са полезни и те заслужават да бъдат подкрепени. Това няма нищо общо с подкрепа за бъдещо правителство, втори мандат, въобще с преговорите за него. В такъв случай, каква е вашата позиция за преговорите за втория мандат? Ако харесвате 7-те точки на Продължаване на промяната Демократична България, ако бъдете поканени на разговори, означава ли това, че все пак има шанс да подкрепите и мандат правителство с мандата на Продължаване на промяната Демократична България? Точно затова не бих искал да обвързваме двете неща, защото гласуването за декларацията е един акт, а гласуването за правителство е съвсем различен акт. Разбира се, ако бъдем поканени на разговори, ние ще се отзовем на тези разговори, защото би трябвало да чуеме, ако тези законодателни инициативи вече станат факт в Народното събрание и тогава се отиде към съставяне на правителство и въобще преговори за такова, ние ще искаме да знаем, след като тези задачи вече са изпълнени, какви са новите задачи, които ще изпълнява този кабинет. Така че няма по дефолт подкрепа за правителство с втори мандат. Има разговори, има оценка на това, което се предлага и по този начин ще процедираме. Има ли парламентарна група, има ли политически представители, с които не бихте влязли в преговори за подкрепа, евентуално коалиционно споразумение или въобще само подкрепа за правителство с втори или с трети мандат? От самото начало, дори още когато бяхме парламентарна група, аз много ясно заявявах, че ние не подкрепяме партии или коалиции, ние подкрепяме действия и политики. Така че в това отношение не бих могла да кажа нещо повече, защото за нас е важно каквото и да е правителството, каквото ще прави и какво ще направи за българските граждани и за страната, а не от коя партия е излучен. Какви са вашите приоритети в такъв случай? Какво бихте предложили и вие? Ами ние не сме спряли да настояваме за приоритетите, с които влязахме. Това са различни инициативи в сферата на прилагането на зелената сделка в България, развитието на ядрената енергетика. Имаме предложения по различни законопроекти в сферата на земеделието и селското стопанство, в сферата на образованието, в сферата на здравеопазването. Така че, ако се стигне до там, всички ще имат възможност да се запознаят с тях. Ако втория мандат не мине и отидем на трети мандат, той вече е поискан от парламентарната група на Възраждане, от парламентарната група на Има такъв народ. Какво е вашето мнение? Възможно ли е да състави правителство с трети мандат? Отново ли говорим само за политики или очаквате нещо друго? При този брой така наречените депутати, не членуващи в парламентарни групи или както ги наричат независими, е адски трудно да прогнозираме как биха се развили нещата, защото това означава да се водят разговори с всеки един човек по-отделно. И мисля, че това ще е много трудна задача, за който да се нагърби с съставянето на трети кабинет, защото очевидно ще трябва да се търси максимално широка подкрепа. В това отношение независимите депутати като че ли стават много сериозен фактор в това отношение. Нека да видим как първо на кого ще бъде връчен третия мандат, дали те ще пожелаят въобще разговори с нас като независими депутати, тогава вече бихме могли да разговаряме по тази тема.
Вие като вашата част от независимите депутати, групата, вашата група независими депутати, колко сте в момента, оставате ли монолитни да очакваме ли едно и също гласуване по основните точки, които предстоят? Ние сме 7 човека и до момента не сме имали разминаване в начина на гласуване. Ние всичко обсъждаме заедно, взимаме си някакво решение като група, макар и не като парламентарна група, но все пак като хора, които са влязли с едни и същи идеи в този парламент. Така че за момента нямаме никакви проблеми. Общувате ли с другите независими депутати, не само с групата на с останалата част от бившата парламентарна група на Величие, въобще с всички други независими депутати? Мисля, че сте 38 вече. Ами някои дори не поздравяват сутрин, така че отговорете си сам на въпроса дали общуваме с тях. Говорите най-вероятно за представители от бившата група на Величие. Точно така. Добре, много ви благодаря. Виктория Василева, независим депутат, бивш представител от парламентарната група на Величие. Тази част от групата подкрепя декларацията на Продължаваме промяната Демократична България, но не гарантира, че ще даде подкрепа за правителство втори мандат Народно събрание. Но към 18:00 часа във вчерашния